И здравейте, пичове! Сега ще играем на Skywars в PureBG. С мен са Narutocrafter и Тибусо някакси. Нали така? Тук 69. Кажете нещо, не дайте му. 69. Сега нататък и аз трябва да се включа. Кажете нещо, не. Кажете нещо, моля ви, не мълчете. Някаква събор и... Окей, аз пукнах, вие къде сте? Еми, аз играя. И аз играя, аз съм кораба. Добре, ще очаквам. Вижте, тук не съм направил този сничер. Окей, ще върнем като започнем играта. Окей, хора, аз пак съм на Кенефа. Окей, тук е много Както и да е. Сега, надявам се този път да не фейлна брутално, както фейлнах преди малко. Надявам се да ми чуват, защото крещя на максимални обороти. Така че... Не, мам не чуват. О, да. Това съм сега 10 тия. Окей, петима от петима. Защо ме уби? Защото станахме двамата. Аз пуснах Окей, аз съм на Кенефа и почнахме. Този път яки айтеми, забележете. Двамата останахме. О, диаманта на броня. Та трябваше да се види. Ако ти се обади, не дем отговор. Честно ли снимаш? Да. Окей. Диамантен just played, thank you. Окей, както и да е. Така. Директно ще се телепортна в Кенефа. За обири. Аз ще чакам. Хора, вие къде сте? Бахтики. Колко перлички тук има. Вие ще видите на клипа после. Как се казва? Skywars. Minecraft Skywars. Тиренце PureBG, може би нещо такова. Чакай, ще ти затворя, да се обадя, да не ми отговоря на календар. Така, окей. Затвориха за една секунда. Тоест, той е затворен, да? Боже. Оле, всички са живи, защо не са дошли до тъпия Кенеф? Сега ще ги спукам, ако някой ми дойде. И окей, Narutocrafter отново е тук. Оле, аз тук се чуя какво да правя с всичките айтеми, да ги открия. Човек много добре не те чува. Ами сега как се чувам? Еми малко по-сме, ако мога говориш. Ами така как е? Добре, супер. Аз съм стъпил върху едното. Както и да е. Имам диамантен честплейт. Баси Кенефа. Ах, мой къти грозо. Тук колко време отнема да каже на клипче? Еми малко. Окей, един го спуках тотално. Аре, Чакай, на мен не съм убили. той едно друго момче ми каза, ако искаш да снимаме. Ма той се отказва и сега вика утре, ма... Той не снима. Не, то не е на линия от много време. Ами на такива се вика лъжец. Пропуснал съм една златна ябълка, ще да я взривя. Леле майко. А сега ще се храня с златни ябълки, аз имам 50. Ами човек, така е, късветлията, всички айтеми по средата, почти всички, са за мен, защото все пак си използвах ендър перлата да стигна до тука и после се падна още една ендър перла. Его е това, тук си ще се яде. Тук си.
топлата БГ. Къде си, бе? Бах ти реалистичния казан. Тук на туалетната, тук всичко е реалистично. За А що ли си с този скин на Асасин? Аз съм с Асасина. Ами, що те беше на това? Някакъв цветен. Ами така. Майали, Не, останахме само аз и още един. много ви хубава игра. Един войник го умрем 5000 пъти. Ама аз не мога да забележа къде е в момента. Ама човека... Не ми се иска нарочно да умирам, защото имам супер яки айтеми. Видях гаджето на момче. Fuck you, bitch. Мен ли бе? Не ти, бе. Сега ще се пробва в Impossible Jump. А не, Impossible. Издявам се, Possible. Това е Possible. Possible, кричаш си, бе. Impossible, както е. Една дърта игра. Сложих дърво върху лайното. Сега ще се помириш. Лайно. Сега лайното ще се вмириш на дърво. И как беше? Обратното ли беше? Лайното ли се вмирисва и на дървото? Лайното. Значи ако сложа дърво върху лайно, лайното ще замириш на дърво или дървото ще замириш на лайно? Дървото на лайно. Това ще бъде яко. Ще умреш? Абе, туска да изчезна, бе. О, виждам. Някой ме излука, бая. Не. Моля се. Не. Ще падна. Падна! Ще падна. Ух, я спасих се. Баскет, къде е този? Братле, това се годив. Баба. То хакер, брат. Ага. Май съм се телепорнал на грешно лайно. Няма да стане тази работа, бе, брига. Къде ще се този, бе? Оле, шит. Шут. Да, ти А човето как не му путна сме? аз тук една женка ще я прицакам. То ме убива. Кинг Сити. Кинг Грин Сити. Yes! Охо! Кой спечели? Сега се връщаме. Окей, хора, това ще е последната игра, която ще изиграем. Айди, молеца! Пока! Няма да взимам брадва. Няма да взимам брадва. Имам айрон меч. Тук това, брата, нещо се чупят много по-бавно. Ой, имам такова. Перо. Направо цяло автоматично това. Оля. Ще ме шапш ли? Ако мога, че мога да умра. Аз те виждам. Да не оцелем. Как? Оля, като видях яйцата, се сетих, че ще бъде много яко, ако в Майнкрафт може да се прави омлет, нали? Да. Омлете. Той е цвета. Оля, тук мрази. О, мърсила хил, брат. Но сега трябва да се убил. Той не ми е помогнал. Някой да не му пътни гледа само. О, фамо! Гъл, брат! Ебих! Аз умирам. Какво тук баси удата в мяста? Какво стана, бе? Умра, нали?